Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Heart wrote this. Здравейте на всички, аз се казвам Глория и ако още не ме познавате, приятно ми е да се запознаем. Добре дошли в моят канал Глория LNA. Чрез днешното видео минаваме на една коледна вълна и ще ви покажа една идея за страхотен подарък за Коледа тази година. Ако случайно не сте гледали миналогодишните им предложения, ето тук ще излезе линк, върху който може да кликнете и ще откриете миналогодишното видео с идеи за коледни подаръци. А сега, тази година е време да направим нещо малко по-различно. Адвент календар. Ако не знаете какво е това, всъщност това е една кутия, подобна на обикновен календар, която обаче съдържа подаръци във всеки един ден. Тоест вие ще зарадвате любимия си човек не веднъж на 26-ти, 25-ти, а ще го радвате целият декември, като подарите неговия подарък още на 1 декември и той всеки ден ще може да отваря по една малка кутийка с някакво малко подаръче, докато стигне до 26 декември. Мисля, че това е една страхотна идея. Ние с Иван се разбрахме да не си купуваме вече някакви статуетки, разни подаръци, които не се използват, тъй като аз постоянно пътувам до университета и наобратно и вече нито в университета в стаята ми, нито тук, където живеем, има място за каквито идеи боклуци повече. Затова сме решили вече да си подаряваме само преживявания или нещо, което може да се използва по някакъв начин. Стига толкова с боклуците, стига толкова картини. Ако разбира се, вие имате достатъчно място и харесвате подобни неща, супер! Дано тогава на вас да ви подарят нещо такова. Или пък ако вие знаете, че някой от вашите близки харесва подобни неща, давайте, подарявайте, но няма нищо лошо. Просто ние сме взели това решение за нас, за да не се затрупваме с излишни вещи вкъщи. Този адвент календар, който аз съм избрала да направя за Иван тази година, съдържа само неща, които той може да използва или по някакъв начин да ни накарат да се позабавляваме. Така че надявам се това видео да ви бъде интересно и полезно. Вие, разбира се, можете във вашия адвент календар да сложите каквито вие прецените и каквито неща вие искате. Тоест, в зависимост от това дали ще го подарите на майка си, на баща си, на някой приятел, на гадже, на брат, на сестра, на баба и дядо, на който се сетите. В зависимост от това, вижте какви са техните нужди, какво те имат нужда и давайте. Разбира се, ако някои от моите предложения за подаръче в съответната кутийка ви се стори интересно, тогава го откраднете и го сложете във вашия адвент календар. И разбира се, ако последвате моето видео и направите вие подобен подарък за тази Коледа, ми пратете снимка на вашия календар, който вероятно ще бъде украсен по друг начин и ще съдържа други неща, така че много ще се вълнувам и много ще се зарадвам, ако наистина получа снимки от вас и на вашите творения. Ако имате каквито идеи и въпроси към края на видеото, не забравяйте да ги запишете отдолу в описанието, а сега просто се абонирайте за каналът ми и да тиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам тази година коледни видеа. След това ще качвам различни предизвикателства, различни идеи, различни съвети за козметика, за грим, за какво да се сетите. И продължаваме с нужното, за да сътворим този календар. След кутията, следващото нещо, което ни трябва са ето такива картонени ролки, които ще ни послужат за да слагаме малките подаръчета вътре в тях, когато ги залепим в адвент календара. На мен ми трябваха, или поне така си мислех, 26 и за това събрах толкова много, но след това се оказа, че всъщност повечето от подаръчетата, които съм приготвила, намислила, не се събират в тази картонена ролка, така че най-вероятно няма да ми трябват всичките, но както знаем, по-добре да бъдат повече, отколкото да ми липсват няколко. Ако се чудите как съм ги събрала, спокойно, не съм яла нищо развалено, няма нужда и вие да ядете, просто се обадете на някои роднини, ваши приятели или аз както направих, ходих, обикалях стаите в университета при моите колеги и исках ето такива картонни рола да ми ги събират. Ходех, събирах си ги след това и така. След ролките, следващото нещо, което ще ни трябва са и някакви подръчни материали, с които да залепваме, да режем, да рисуваме и чертаем. Не си знае коя картичка ще трябва да напиша, нещо да нарисувам, малко да украся, така че за всеки случай взех и тези моли тук при мен. Взех ето такива големи катастрони,
които мисля да облепя отвън самият календар. За всеки случай си взех и едно такива ролки, опаковъчна хартия. Останаха още две неща, които съм приготвила. Малко канап, нейлонов и обикновен. Защото не се знае какво ще се наложи да връзваме, да правим, да майсторим. Затова за всеки случай нека да бъдем подготвени. Относно подаръчетата, които съм избрала, мисля първо да сглобим самият календар и след това да ви покажа самите подаръци, кое, къде и как ще сложа, как съм го преценила. Ами добре, след като ви покажа какво ни е нужно, мисля, че е време да започваме. Ето, кутията отворили сме, тя е чисто празна и е време да разпределим картонните рула. Ето това руло е подходящо за един от подаръците ни като размер. То е, както виждате, доста по-голямо от стандартна ролка. Всъщност аз го направих сама с помощта на малко тексто, както виждате. Взимаме две ролки. В зависимост от размера на подаръка ще залепим ето така ролките, както аз съм направила. Например, в моя случай съм взела едни коледни гащи на Иван. Много сладки според мен. И когато ги сгъна в една малка ролка, няма никакъв реален шанс да се съберат. Затова взимам една ето такава, направена от мен, по-голяма ролка и вижте как си влизат много по-добре. Нали? Малко като изгледам по-добре и ще стане работа ето така. За да стане това и с други подаръци, взимате си подаръка и съответно се опитате да го сложите тук. В самата ролка. И виждате колко място ще влезе. Ако не можете да прецените така горе-долу, защото аз по принцип правя нещата на око, просто взимате един молив и така очертавате докъде трябва да стига от едната страна в затворено състояние, нали така, и от другата страна. След това махаме подаръка и лепим. Така, вече имаме тези две ролки и е време да залепваме. Как ще стане работата? Ето така. Значи, вижте, моята кутия е известно така разстояние по висока, отколкото е необходимо за самите ролки. Всички ролки са по-късички. Ако вие имате точен размер кутия, страхотно. Обаче аз нямах такъв, затова просто ето както правя аз. Няма значение, ще видите, че накрая пак ще се получи, няма страшно. Сега как ще ги залепим? Аз съм си взела едно лепило C200, отваряме. Докато чакам, само да ви кажа нещо много важно. Преди още да започнете да лепите ето тези, ги наредете в кутията, наредете всичките си подаръци и вижте кое как се събира. След това може да си начертаете, например, с молив, къде има кръгчета, къде не. Аз не направих това, разбира се, но все пак съвет към вас. За да може след това, например, да залепите твърде много картончета и да се окаже, че, да кажем, ето това не влиза в нито едно картонче. Първо е по-високо от самата кутия и за това ще трябва да го сложа ето така тук. За сега изключвам камерата и ще понаредя няколко така тук там ролки, ще направя няколко неща и след това ще се включва отново да видим докъде сме стигнали. Тъй като вътре се получават едни петна, примерно най-добре може да видите ето тук, на това, от самото C200. И измислих нещо много яко, което ми хрумна ето сега. Не знам дали на вас ще ви допадне или просто ще предпочитате да изчакате, например, една нощ да изсъхне хубаво лепилото и след това да не лепне. Но ето тук може да видите съм сложила вече, а сега ще сложа и къде? Ето тук, например. Какво е това? Ами малки формички за къпкейчета. Взети от китайския договор. Слагаме буквално една капчица от лепилото. И когато го вкарам до дъното, натискам хубаво върху самото лепило, да може то да се залепи. Два чорапа са сложени. Виждате, че тук съм залепила някои от другите ролчици, които вече са готови. Тук сложихме едно чисто, така че ще взема една ръкавичка от тук. Взела съм обаче едни черни, обикновени, съвсем обикновени плетени ръкавички. Взела съм едни сиви и едни черни. Сега ги скъвам тук хубаво. И когато скъвате, разбира се, това е логично, но гледайте възможно най-малък размер да добие нещо, което ще слагате.
Реших нея да я сложа ето тук. Така виждате как стои добре. Нали, аз предварително го измерих. Тук съм го начертала с молив. Предполагам, че не се вижда. И ще сложа ето по този начин. После самата вратичка ще бъде така дългичка, така че да може да бръкне и да си я извади без проблем. Обаче как да стане тук стената? Първо мислех да отрежа от едно роло и да я изправя и да я залепя. След това всъщност няма никакъв смисъл, защото аз когато сложа ето по този начин още две ролки, това няма къде да отиде, като са залепени, няма къде да отиде тази вода, така че няма да се занимавам с нищо. Започваме, ето тук и така ще започнем и ще ви покажа всичко. Първо, имаме вода за уста. Той много използва, тази опаковка е малка и ще му бъде подходяща. Това са две ръкавици от един чифт, един комплект, черни обикновени ръкавици. Следващото нещо, тук съм сложила един рулон, който много добре пасва в тези кутийки. Тук имаме едно балсамче за устни. Това е втората ръкавица, както казах. Тук имаме една маска за лице, всъщност две маски за лице. Има няколко такива в комплекта, реших да сложа. Това отново също няма да ги вадя, това са едните боксерки, вторите боксерки, аз по-рано ви показах. Тук има свещи, които не искам също да вадя. От тези малките свещички, които ви показах, просто ги наредих една върху друга и отзад на гърба на всяка залепих малко тиксо, за да може да се захване този канат. Защото иначе като ги сложа така, после ни много трудно ще се извадят. А така в момента сега само ако дръпне ще излязат всички, но няма да дръпвам, за да не се налага отново да отделям време след това да ги слагам и да ги правя наново. Следващото тук, мисля, че ви показах, карти сложих, ето тук, не знам дали виждате, те с карти. И двамата обичам да играем, а всъщност нямаме вкъщи никакви карти, затова ето това е следващото. Това е едната част на втория комплект ръкавици, които съм взела сивите. Това е първата, това е втората тук ръкавица. Тук посред в най-големият кръг, който съм направила, има само свещи и ето такива дядо коледовци. Няма нещо по-скъпо или по-специално. Следващото нещо, може това е най-вълнуващата част, която всички най-много ще ви впечатли. Това са, всъщност, докато ги отварям, ще ви кажа, това са едни купони, така се каже, или ваучери за различни неща. Ето така, може би виждате по-добре. Като съм сложила 4 от тези ваучери са за прегръдка. След другите ваучери, които сложих, са ESD. Така ще приближа, че явно няма се вижда. ESD. Аз ги осветявах с моливите, които преди малко ви показах. One Wish. Gaming Time. One Back Rub. На масажче. Така. И до го следващия. Мисля, че това е едно страхотно попадение. Първо, че тези неща не изискват пари. Така, следващото това са чорап, втория чорап, това е чифт, целия, като цяло на някои места слагах отделно, на някои заедно, чорап и така. Така, докато бяхме тук чорап, тук има само шоколадчета. Кой не обича сладко, дядо Коледа, много тематично, отново е нещо, което ще си го хапне, хвърля и приключваме. Тук има два чорапа, това е цял чифт чорапи, съм прибрала тук, просто защото станаха твърде много плеки, нямаше как. Прибрах тук чифт чорапи, това е втората ръкавичка на тази. Тук има също един чифт чорапи с малки, как се казаха, малки пингвинчета, с малки пингвинчета. Тук имаме още шоколадчета, две съм сложила. Това е кремът на Дав, който той така харесва, съм сложила един крем. Тук отново има чорапче. Второто му е тук. Това са още едни боксерки, които му взех. И един гел на Medix, който е за почистване на ръцете. И това е цялата ни кутия. Тук някъде ще изпиша колко пари ми излезе цялата кутия. Умирам. Та-дам! Ето, изрязахме над всеки подарък дупчица. Взимам единия катастрон.
Готови сме. След толкова много часове, наистина ви препоръчвам да го правите поне 2 дни, т.е. ако го правите 2 дни, ще ви отнеме 2 следобеда, защото аз го правих в един ден и цял ден си прекарах в този календар. Не, че не беше приятно и не беше някакво различно, но все пак си е доста уморително, ако цял ден стоите и правите само това. Но все пак да преминем към същинската част. Календарът е готов и нямам търпение да го подаря на Иван, нямам търпение да видя как ще реагира на всяка една от тези малки кутийки, които с такова старание направих, измислих, подредих и ще му ги връча съвсем скоро. Ако наистина този календар ви е харесал, не забравяйте да харесате това видео, за да знам, защото това за мен значи много. Също така се абонирайте за каналът ми и натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа, обвързани с Коледа, предизвикателства, много смях, различни съвети за красотата и какво ли още не. Благодаря ви много за гледането. Наистина се надявам това видео да ви е било полезно и да успеете да зарадвате някой ваш близък с подобен тип подарък. Не е нужно дори да бъдат 26 кутийки. Може да направите 12, може да направите 6, може да направите и по-малко. Въпросът е в това, че вие сте се постарали, направили сте го с вашите 2 ръце и няма как да остане незабелязан подобен тип подарък. Пращам ви много целувки. Чао и ще се видим следващия път. И ако имате каквито идеи и въпроси, знаете, пишете ми където и да е. И в Instagram, и в Facebook страницата ми, или отдолу в коментарите. Чао! Ще се видим следващата седмица. Чао!